Добър ден, хора! Добре дошли в прекрасния град Априлци! Добре дошли на традиционния празник на греената ракия и сланината! За 13 път ви посрещаме тук в подножието на Балкана! Добре дошли! Благодаря! Винаги е хубаво, когато чуваш хората срещу себе си. Показахме ви една мъничка картинка от разкошния празник, който беше миналата година. Тук се бяха събрали 35 000 души. Нямаше човек, който да не е пил ракия, нямаше един пиян, защото бяхме опиянени от радостта да бъдем в този прекрасен български край. Тук много хора дойдоха, купиха си имоти и вече се чувстват априлчени. Даже шеф Ангелов, понеже се налага да се записва предаването в София, пожела да отправи един поздрав към вас. Я да го видим заедно. Това са сезоните в нашия край. Много е красив нашия край. Още по-хубав става, когато дойдете, видите, разгледате го и самите вие после разказвате какво се е случило тук в нашия край. Много песни, много танци, много игри, много свободни, отворени души. Тук е зоната на приятелството, на новите познанства, на затвърждаване на старите познанства. Между нас, казвам, от някои познанства, понеже за 13-ти път правим това издание, имаме 13 годишни издънки. Така че внимавайте какво става. Снощи беше празникът на любовта и на виното. Тези, които празнуваха Трифон Зарезан, бяха умерени, защото ако празнуваш много Трифон Зарезан, после има Свети Валентин Забраван и там мъмрат вкъщи, да. Но нашите хора тук не забравят. Това е, вижте какви вкусоти, какви чудеси се правят тук. Впрочем, вие сте видяли, тук има над 150 места, където може да си купите хубави, истински неща, сътворени в Балкана. И не само в Балкана. Само да ви кажа, че, например, кметът на село Кюлевче Шуменско, който прави Ден на младия суджук и младото вино, е тук, за да чуе, да види, да разбере, да покаже той какво може и да ни покаже там. Валя Балканска остана възхитена, като дойде тук, стана наш голям приятел и с огромно удоволствие разказва за нашия празник. Много хора са дошли и заради нея тук. Кой не е бил в Априлци, кой не е чувал за него. Който е дошъл, все е разказал. Даже нашия празник предизвиква и хората да напишат стихове. Така че гледайте тези чудесни кадри и слушайте какво са написали. На България в средата, в подножието на белочелия Балкан, градче прекрасно се е сгушило в шепичка от слънчеви лъчи. На малък сечко в края, от цялата родина, пък и от чужбина, към Априлци хората се сбират. За радост, за усмивка и за веселба. От скарата оханен дим строи, хрупкав гръб сланинката извива. В джезвето ракетното гориво ври, не чакай, ставай, на хорото се хвани. За теб
Специално място има там. Отляво непознат, отдясно непознат, но ритъмът на танца прави ни едно. В душата радостта напира, превръща се в благослов и чак до космоса полита. Затова, кой да знае, до година до тебе на хорото може извънземен да играе. Радвайте се и се веселете, на априлчани за гостоприемството благодаря кажете, когато си решите по живо и по здраво, у дома се приберете, за до година от сега се пригответе. Това е нашият прекрасен край, Борчески край. Тук априлското въстание е било в пълна сила, само че не сме имали Вазов да напише за Кочо, да напише за Копривщица, за Клисура, за Злидол, но пък ако искате да разберете за нашия Борчески край, за монахините, които вече са светци в нашия манастир, непременно идете в края. Там е щанда на 34-ти пехотен Троянски полк, там има книги, които ще ви разкажат. Ще чуете много интересни неща и след малко в нашите видеа, които сме приготвили за вас. Поканихме наши приятели да дойдат. Така, Стоян Маджаров от фермата, дето участва, го поканихме да дойде със своите момчета и момичета. И той дойде с огромна любов и уважение и от тогава всяка година челопешките гайдари са при нас. Ако погледнете нагоре, ще ги видите. Ето ги, идват специалните ни гости за празника на греената ракия и сланината. Стояне, дойди ги! От Шумен специално е дошъл Георги Димитров за тези гайдари. И е довел още много приятели. От тук нататък празникът започва, веселие в сърцата. Мъничко ще помълча, за да може да чуете тези прекрасни български ритми. Гайдата е много специален инструмент. Гайдата винаги е весела. Най-тъжните песни на гайда изведнъж стават весели. Изведнъж сърцето ти рипва, иска да играе душата, иска празник да има. Отваряме нашия празник в априлци за 13-ти път на греената ракия и сланината с челопешки полъх. Те искаха да тръгнат оттам, искаха от високо. И казваме, може да ни се чувате много добре. Може да ни се чуваме много добре, ама ще сме горе до Балкана, от високото ще донесем хайдушкия дух, мерака за свобода, неповторимото изживяване да бъдеш в априлци на празника. Като дойдат тук и се качат на сцената, ще чуете как звучат. Това е една великолепна симфония гайдарска. Априлци владее света. Да го кажем скромно. Ако имате приятели в Лондон, веднага им звънете да пускат телевизията, за да видят какво се случва. Да видят и вас. И се усмихвайте, защото папараците дебнат. Има много камери, които ви следят. Направете си снимки и разказвайте за този ден. Той ще бъде във вашата прекрасна семейна история. Стоян Маджаров и челопешки полъх!
Стояне довел си прекрасни музиканти, страхотни, гайдата е прекрасен инструмент. Искам да се качиш тук малко при мене, за да кажем две думи, да похвалим тези момчета и най-вече и момичетата. Я гледай каква... Абе, българките са страхотни, бе. Могат космическите им гласове в космоса да летят. Деца вика и дете могат да направят, да го погалят, да го повият. Българските жени могат всичко. По-хубави от българските жени няма. Разбира се, това е плод на големи наблюдения. Стояне, както прилича на един ръководител, той последен се качва на сцената. Иска да е сигурен, че неговите хора са горе на сцената и са готови да зарадват нашите сърца. Искрено се надявам, че през цялото време гледате видео стената, Марин Илчев е направил тези изключителни кадри. Той е наше момче тук, ето го Маринчо, там снима с оранжевото яке. Може да ми направи прекрасни снимки, може да ви постави на най-високия старопланински връх на Ботев връх, без да сте ходили до там. Тези кадри той ги е направил. След малко ще видите и Ботев зимно време. Едва ли някой от вас е ходил зимата на Ботев, да видите каква красота е. Но трябва страхотен кораж да се качиш на старопланинския първенец. Гледайте, дивете се, наблюдавайте, пълнете душите и сърцата си с радост. Стояне, той аз ще го направя този микрофон. Ела тук. Драго ми е да ви кажа, Стоян Маджаров не се разделя от гайдата си. В първата брачна нощ чак на разсъмване жена му рекла, ще правим ли нещо? Той рекла, как, що? Че ти гайдата стискаш, не си ма пипал още. Така е било, така е и така ще бъде. Искам той сега да ви разкаже за този прекрасен фолклорен гайдарски оркестър зад мене. Добър ден, първо честит празник на всички априлчани, на всички гости и любители на хубавата българска храна и хубава българска музика. Днес тук ще бъдат много именати и познати хора, които ще ви забавляват, но нашата цел е да ви представим една прекрасна родопска сюита и да ви потопим в магията на родопската музика. Зад мене стои гайдарски състав Челпешки полъх, който е, така да кажем, сформиран 2022 година, като за краткото време, през което ние сме заедно, сме участвали в големия събор в град Копривщица за автентичен фолклор, от които сме с второ место или сребърен медал. Участвали сме в Жива вода град Хисара, където сме златни медалисти и не само, участвали сме в село Антимово, което е на румънската граница, международен фолклор, фолклорен събор и така нататък. Много мероприятия по разни хайдушки сборища. Затова заедно с нас днеска са нашите приятели от клуб Традиция град Граборово и клуб Традиция град Дряново, град Дряново и от град Троян. За вас и за наша подкрепа и за да допринесат за хубавото добро настроение тук на вашия празник. Да има залп, да има вино, да има ракия, да има сланина, да има хубави български мезета, да бъдем живи и здрави и да се веселим всички на нашите хубави български обичаи. Благодаря! Гайдите ще свирят, пушките ще гърмят, вие ще ръкопляскате и ще се радвате. На здраве!
ви представя две хубави момичета, които в момента флиртуват с нашия озвучител с Пламен. Да, сигурно ги познавате. Те са в началото на своята кариера, ама са млади, хубави, амбициозни, решени да направят най-доброто в своя живот, да пеят български прекрасни песни. Двете са завършили музикалната академия в Пловдив, имат си дечурлиги, а сега искат да пеят за вас. Заповядайте, момичета, чакам ви на сцената. Имаме сценарий. Добре, значи аз само ги казвам, вие ръкопляскате, а те през това време излизат, защото са истински артисти, обичат аплодисменти. Невена и Калина! Te amo,